Аз съм България. Вървя по земята от 13 века. Думите ми са ясни и чисти, като пирински върхове. Песните ми звънливи, като рилски ручини. Аз имам житата на Добруджа и дъхавите ливади на Родопите. Дунав и Черно море целуват бреговете ми. Аз съм България. Обичайте ме за яркото слънце и жарките рози, за отрудните ми длани и мирното ми небе. Аз съм България. Помнете ме, вярвайте ми и ме носете в песните си. Българите твърде много научат от хора и народи, но за самите себе си много малко знаят, да не кажем никакво. Човек, ако не познава себе си, не може да цени другите. Аз съм българче и силна майка ме мене е родия. Слабости с Бога, обилна е родията ми мила. Аз съм българче, обичам нашите пълни зелани, Българин се наличам в влада с мене. Аз съм българче Савона, край Савона аз живея. Всичко българско и Ивона, любия тата и Милея. Аз съм българче раса, ли слабо време, съм на земя прекрасна, съм на прекрасна планета.
Спомен с празници е календара на българите през месец март. Народните представи пролетта идва с пристигането на баба Марта. На 1 март хората са щастливи и усмихнати и бързат да запечат мартенички на тези, които обичат. Мартеницата е символ на идващата пролет. Тя се подарява и закича с пожелания за здраве и благодат. Тази пътка мартеницка баба ми е върху. Тата съм как ласка, бърга ми бърга. Тя е куприна, бяла и червена, на цялата година, бяла и червена. Ластовича като види или щука бържа, влиде на фил, да види за навържа. Баба Марта бързала, Марта и да стара, а му дала хубава глава. Дай се да разбираме с Баба Марта бързала, мартенички вързала. Мореви зелени, бели и червени. Първо на гората да листат листата и да дойдат всичките щъркилите птичките. Първия певец коса губа. После на градините да чъфтят гиргините и латинки, алани и буджури шарени. Ябълки разреят, круши да златеят. А пък на речицата, вързана ръчицата. Мартеници чуни с ресни червени, да са ранабуни, да растат за смени. Пред националните символи и заставаме изправени с уважение и признателност към хилядите, които направиха мечтата реалност. Герои паднали за свободата, незабравими български чеда. Дърдето грее слънце в небесата, изблика бърза извъна вода. Признателно благодарение се слави, безсмъртните ви светли имена. Браво! Той, с който падне в бой за свобода, той не умира и жалеят земя и небо, звяри, природа и
певци песни за него пеят. Тети мой, чакам празник свята дата. Тети мой, ден рожден нашего дата. Тети мой, ние на моя ниди брува. Тети мой, днес България празнува. Браво! Осипка, на младите дружини, проха да кажа. Горските долини трепетно повтарят, но боя реват. Истата е ужасни, за нести път, тести орди лазят. Това се вижда диво, и това е стелно и кръв е завижда. Подир бори, як след рояк, Сулейман безумни с очи върхат пак и вика. Търчете, там са мореите и ордите тръгват с викове сърдите. И Аллах гръмотно въздуха разпра и върхът отговори с друг вик. Ура! И с нов тъж куршуми, камъни и дърве, дружините наши, укрисани с кърве, пъшкат и отблъскват без сигнал, без ред, всеки гледа да бъде само напред. Първият напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. И още миг ще падне заветният сон. Изведнъж Радецки пристига с крал. Изгради геройски на смъртта изложи, един враг повече мъртъв да положи. Днес još Балканском моя нашата, помня този ден, шини и възвращам, слава ми, дивни като някой тек, загубва много и не
Паметникът на жената, която ми е дарила живот и ми обгръща с много любов. Славочко, твоята име, мамо, твоя обрез на полът по цвятът и молимо никой като няма спати. Поздрав ти поднасям, мила моя мамо, и да ти кажа тези думи само. С твоя имен празник аз те поздравявам, тебе и на татко здраве пожелавам. И в знак на обич, мамичко засмяна, китка ти поднасям, росна и родина. Послушай песента ни, за мама е тя, за мамините длани, най-нежни на света. Моята майчица момче не събужда се звънче. Аз се вдигам на часа и се мия с руса. Грабна ми паничка златна и летя с песен на полято. От горичка на горичка, от градинка на градинка,
От цветенце по прашенце, тъй минавам си напред и събирам си прашец и мед.